продължаваме с днешното издание на Бизнес Дейли по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Сега ще отправим традиционния поглед към света на финансите и на финансовите пазари. Естествено, динамиката там е изключително интересна сега в последните няколко месеца под знака на коронавируса, но не е само. Има и други събития, които също заслужават анализ. При нас е Драгомир Велков, който е директор инвестиции в Компас Инвест. Здравейте и добре дошъл. Радвам се, че ни гостуват наистина, за да обходим ситуацията на пазарите, която традиционно е динамична, особено в последните няколко месеца. Какво можем да изведеме на първо четене като важен аспект по отношение на това какво се случва на пазарите сега? Ситуацията е безпрецедентна. От гледна точка както на здравна ситуация, така и на ситуация на пазарите, както казахте. Имаме няколко фактора, които влияят. На първо место, разбира се, това е вируса. На второ место, влиянието както от здравословна гледна точка, така и от психологическа, от социална, от емоционална гледна точка на хората, които са една част от абсолютно всяка една икономика. И на трето място, според мен, това е начина, по който се реагира на от страна правителството на база на информацията, която се получава от една страна за вируса, противокризните мерки, както за здравето, така и за икономически, за противодействие на потенциалните икономически влияния върху толкова агресивни мерки, може би никой не е очаквал, макар че живеем в един информационен свят, където информацията се разпространява бързо, отделните държави поради глобализацията са като скачени съдове, някакси така мерките наистина бяха, може би, и доста пресилени на моменти. Мерките, да, определено имаше такива моменти, особено си спомням, когато ФЕД излезе в неделята да съобщи за извънредните мерки, които е решил да предприеме с намаляване на лихвите, с нови количествени улеснения. Това определено показа, че те са готови на всяка цена да спрат падането на пазарите. Съответно това в този момент не даде необходимата сигурност. Пазарите почнаха и продължиха да спадат. Това според мен е основно беше повлияно от психологически, емоционално, от това, че все още не беше ясно колко страшно е страшното. И по този начин всички пазарни участници бързаха да се насочат към по-сравнително активи, които така да им досят сигурност, да. По-сигурни активи, да намалят риска, който носят портфейлите им и първите реакции не вярваха, така да се каже, на мощното оръжие, което ФЕД приложи. Комбинирано обаче постепенно с фискалните стимули, които правителството на САЩ предприе, за да се бори с ефектите от заразата, даде една много стабилна основа за пазара да намери своето краткосрочно дъно, да се отласне и да започне възходящо движение нагоре. Сега, когато говорим за пазара, тук имаме предвид основните борсови индекси, да, в Съединените американски щати. Безпрецедентни са мерките по отношение на това, че се включва покупки на корпоративни облигации, инвестиции в борсово търговаеми фондове за първи път. Общо взето почти всичко. Да, почти всичко и на практика и повече от всичко. Означава ли, аз ще се хвана за нещо, което казахте, за това колко страшно е страшното. Означава ли това, че от икономическа гледна точка, от финансова гледна точка и по отношение на пазарите, страшното, което ние всички очаквахме, наистина е доста страшно? Значи, аз би ги разделил нещата на две. В началото, в февруари месец, когато тепърва се развиваше кризата, моето мнение и на една част от колегите беше, че ще имаме едно бързо възстановяване на икономиката по подобие на предишни такива пандемии, които сме виждали съвсем в недалечно бъдеще, с много ограничени ефекти върху
върху економиката и всъщност пазарните корекции бихме ги виждали като възможности за покупки на подходящи нива. Защото малко по-преди това, въпреки фундаменталните, естествено знаехме, че задлъжнялостта е голяма и така нататък, все пак света се движи в една така управляема позитивна тенденция. И за нас, принципно, ние виждахме 2020, нали, че консенсус е от близо 8 до 10% увеличение на корпоративните печалби, т.е. един умерен ръст. След като се разрази кризата и под влияние на мерките, които взимаха правителствата, обаче, според мен, ситуацията вече е съвсем друга. От гледна точка на това, че ако си представим една американска икономика, 70% от нея е потребление. Да. А последните два месеца на практика голяма част от това потребление е замръзнало. Това се пролича веднага с данните на безработицата. Както знаем, там нещата са много по-бързи от към решение, бързо наемане, бързо освобождаване. Точно, на работната така, сила, много са по-мобилни и флексабилни. От тази гледна точка веднага се видяха първите цифри за изключително голям ръст на безработицата, безпрецедентни нива, сравними само с голямата депресия. Тук беше интересно как финансовия министър на Съединените щати менажираше очакванията на пазара, като казваше едва ли не, да, не се притесняйте, вие ще видите големи числа, ама всъщност не им обръщайте внимание. Ама те числата са си числа, нали? Хората са... И са доста шокиращи. Да. И хората не са на работа, т.е. те не получават заплата. Няма с какво да харчат пари. От тази гледна точка, според мен, те първо е важно да видим как ще се отключат и ще започне възстановяването на пазарните, на икономиките. И аз лично виждам в момента пазарите на ценни книжа да показват един оптимизъм като V-образно възстановяване. Да. Такова, каквото ни го виждахме бързичко. Да, бързо и рязко, такова, каквото аз и колегите го виждахме в февруари месец. Докато според мен, заради мерките, които се взимаха, по-скоро отиваме към U-образно на латински възстановяване. Да, даже по-плавно. Доста по-плавно. И сега консенсусът е за намаление на печалбите с около 30% спрямо 31 декември 2019, като очаквания за края на 2020 година. Дали това е в пазара в момента? Като че ли да. Защо? Защото на тези нива сме в момента с около 24 пъти печалба, цена печалба на индексите за Standard & Poor's. От тая гледна точка, според мен, ако имаме ниско инфлационна среда, която най-вероятно ще имаме такава, може би между 20 и 22 е средното за такъв тип инфлационна среда, когато имаш ниска данъчна среда и ниска инфлационна среда, нормалните средни стойности на индексите са от 20 до 22 пъти цена печалба. При тези стойности в момент сме на около 24-25 пъти, което означава, че сме малко по-скъпи дори сравнено с... Но все пак в рамките на нормалното. Но в рамките на нормалното. Сега, от тук насетне, какво се очаква? Очаква се следващото 3 месеца да бъде с ужасни резултати. Това е добрата новина, че всички ще очакват ужасни резултати. Тоест, всяко една позитивна новина, която излиза от компаниите, като добра, ще бъде възприета даже много по-добра. Това дори се видя сега и при първото 3 месеца. Да. Повечето компании, които изкарваха по-добри резултати, отколкото се очакваше, бяха възнаградени с повече, отколкото примерно средното при позитивни новини за последните 5 години. Или пък, ако бяха негативни, бяха с по-малко, отколкото също така беше средно за последните 5 години. Тоест, сантимента на пазара е да очаква и да възприема добри новини. Иска да види бързо възстановяване, иска да види, че света ще започне отново да се движи в нормалната си русло. Според мен това ще стане обаче малко по-бавно, отколкото на пазара му се вижда така. Тоест, е възможно, според мен, лятото, да видиме едни корекции до малко по-ниски нива, които според нас биха били обаче добри за влизане в дългосрочен
Има анализатори, има експерти, които очакват всъщност на края на годината, макар че много хора определят 2020 като ужасяваща по ред причини, на края на годината все пак пазарите да бъдат в много по-добра позиция, отколкото ние очакваме към настоящия момент. Да, това казвам и аз. Да, според мен, мисълта ми е, че на края на годината все пак тя ще бъде на позитивна територия 2020. Значи, въпреки всички спадове, всички проблеми, които наблюдаваме. Позитивна не знам, но поне със сигурност ще бъде по-малко негативна. Възможно е. Според мен е много възможно в момента в краткосрочен план да видиме една консолидация. Тук, между прочим, пазара се движи на едни много интересни и важни нива. Това е между 2950 и 3000 за Standard & Poor's. Да. Зависимост от това на къде, в кой от двете нива ще пробие. Днеска, всъщност, тази седмица нивата са точно около 3000. Около 3000 и е възможно, ако имаме истински пробив нагоре, да видим един много добър нарастващ тренд за остатъка от годината. Съответно, ако пробие надолу и не успее 3000, тогава аз виждам едни възможности за корекции поне до 2750-2600, които според мен са едни добри нива да започване на акумулиране на позиции. И изборите в щатите колко са важни за ситуацията на пазарите тази година? Във всички случаи ние виждаме, че освен вируса, в момента започва отново натягане на напрежението между Китай и Съединените щати, така че кой нали, ще успее да се прибори за президентското място, ще има значение и включително и от каква ще бъде външната политика. Също така има значение дали Тръмп ще продължи с досегашните си политики, данъчни, например, енергетика, да, отношението му по енергетиката, или пък Джо Байден, нали, ще влезе в Белия дом и тогава ще се видят някакви корекции, например, чета, че той иска да увеличава корпоративните данъци и такси, което няма да е добре за пазарите. Също така по отношение на енергетиката иска да е доста по-либерална. Така че има голямо значение от това кой би спечелил президентските избори. Още повече, че виждаме, че те са в една безпрецедентна обстановка. Дигитални кампании. Те започнаха, но продължават все повече и повече. Интересно е дали ще се използва, така като гледам, постоянно компроматни войни. Неща, които наблюдавахме и в предишната кампания. На секторно ниво, ако погледнем, има някои сектори, които съвсем очаквано предвид ситуацията, в която се намираме, са така особено успешни, като да кажем фармацевтичния сектор, но има и, разбира се, други, които също са в много по-негативна ситуация, като да кажем транспорта. Това са двата сектора, които могат така да изведа на първо четене, като така силно засегнати от останалите сектори. Всъщност, кое представлява интерес за инвеститорите в момента? Не тези сектори, които не са толкова под светлината на прожекторите. Не знам дали не са под светлината на прожекторите, но примерно нашите фондове, ние отдавна инвестираме много в технологии. Смятам, че те са в момента едни от печелившите алтернативи за инвестиции. Нашите фондове се представят в резултат на това доста добре. Ние реално сме позитивни от началото на годината, т.е. нямаме отрицателни резултати. От тази гледна точка технологиите са нещо, което независимо на къде, с вирус, без вирус, как ще се развива света, това е нещо, върху което ние залагаме. Така смятаме, че е позитивно. Другото, интересно е, примерно, инфраструктура, но не инфраструктура като инфраструктура, но ние имаме така доста интересни идеи във връзка с инфраструктура, свързани с телекомуникации, което отново показва възможности, все повече и повече се разрастват. Това са компании с стабилен паричен поток. Така и смятаме, че за нас са едни добри възможности.
Между впрочем, като казахте транспорт, туризъм и така, да, да. Това са компании, нали, които естествено са най-засегнати в момента в кризата, но те пък дават в момента добра възможност. Изключително добри възможности за инвестиции като по отношение на оценката на тези компании. Тоест, селективно според мен е добре да се погледна комбинация между компании, които използват технологии и които са в този сектор. Т.е. те биха могли да се възползват от не толкова организираните големи туристически услуги, докато повече са към клиентите дигитално да. Насочени. Т.е. технологиите са нещо, което така или иначе ще продължи да движи пазара напред. Да, и то за много години. Драгомир Великов ни гостува. Директор инвестиции в Компас Инвест, с което слагаме точка на нещо издание на Бизнес Дейли. Останете с телевизия Европа. След малко са новините.